34-годишен мъж отива в болница поради пареща болка в корема и гърлото от 3 дни. В миналото имал рефлукс и смята, че симптомите му се завръщат, но този път не получава облегчение от двукратен прием на пантопразол. Преди около 4 месеца имал гастроскопия със съмнение за баретов хранопровод и сега мъжът смята, че е нужно контролно изследване. Нова гастроскопия е проведена цели 40 дни по-късно, като пациентът все още имал същите оплаквания. Изследването показва зачервени участъци в стомаха и наличие на бели нишковидни червеи, които навлизат в лигавицата. Чрез щипка са извадени всички червеи и са взети биопсии. Пациентът съобщава, че симптомите му са изчезнали почти веднага след процедурата. Каква е диагнозата? Помислете и ако е нужно, натиснете бутона за пауза, защото следва верният отговор. Хистологичният резултат показва ерозивен гастрит, а червеите се оказват паразитни нематоди от род Анисакис. Пациентът признава, че в продължение на няколко месеца преди появата на оплакванията е консумирал сурова риба, купувана от местния магазин. Инфекцията с черви Анисакис е рядка, но са възможни дори епидемии, особено в Япония. Увреждането се дължи на свръхчувствителност към ларвите, както и на директно навлизане на червеите в лигавицата на стомаха. Анисакис живеят кратко време в човека, обикновено се отделят по естествен път или се унищожават от защитните механизми в храносмилателната система за няколко дни до седмица. Диагнозата на стомашна анисакиаза се поставя чрез директно наблюдение на червеите, а лечението става чрез изваждането им, което трябва да е внимателно и цялостно. Подобрението настъпва почти мигновено. Възможно е и консервативно лечение с обезболяващи, докато ларвите бъдат отделени или унищожени след няколко дни. Внимавайте и не яжте сурова риба. Моля ви да дадете палец нагоре и да споделите с приятели, ако този пациентски случай е бил интересен. Последвайте и моята Facebook страница Доктор Стефан Митев. До нови срещи!